Елиф Шафак е една от най-влиятелните и талантливи съвременни писателки. Родена в Страсбург в семейство на турски дипломати, тя наистина е космополитна личност. Следват цитати от различни нейни книги, които надявам се ще ви вдъхновят. Справедливостта. Този свят се крепи върху взаимозависимости и капката добро не остава невъзнаградена и прашинката зло не остава ненаказана. Не се страхувай от съзаклятията, измамите и номерата на другите. Помни, че ако някой залага капан, Бог прави същото. Той е най-големия съзаклятник. Каквото и да прави, го прави красиво. Самотността или самотата. Самотността и самотата са две различни неща. Когато си самотен, е лесно да изпаднеш в заблуда и да повярваш, че си на прав път. За нас е по-добра самотата, защото тя означава да си сам, без да си самотен. Ала накрая е хубаво да намериш човека, който да ти бъде огледало. Запомни, само в сърцето на друг можеш да видиш себе си и Божието присъствие в теб. Мълчанието е злато. Повечето неприятности по света са породени от езикови грешки и най-обикновени недоразумения. Никога не приемай думите за чиста монета. Навлезеш ли в зоната на любовта, езикът, какъвто го познаваме, става отживелица. Каквото не можеш да изразиш с думи, може да се разбере с мълчание. Ти си света и света е в теб. Цялата вселена се съдържа в един единствен човек – в теб. Всичко, което виждаш наоколо, включително нещата, които може би не обичаш, и дори хората, които презираш и от които се гносиш, присъстват в една или друга степен и в теб. Опознай се до край. Погледни честно и твърдо тъмните и светлите си страни и ще постигнеш върховната форма на съзнанието. Който познава себе си, познава и Бога. Любовта на мъжа. Любовта на един мъж е отражение на характера му. Ако мъжът е сприхав, любовта му ще е пълна с къвги. Ако е спокоен и добър, любовта му е балсам. Ако се самосъжалява през цялото време, любовта му ще се превърне на прах. Ако е весел, любовта му ще прелива от веселие. Преди да хлътнеш по някоя жена, трябва да се запиташ каква любов можеш да й дадеш. Истината. Някога някой ми беше казал, че за да стигне човек до истината, не трябва да вярва на никого, дори на себе си. Но трябва да се вслушва в думите и в сърцето си. Е, сега ви приканвам да се вслушате, четейки. Четете и си позволете да почувствате това, което четете. Така, както само вие можете. Силата на вярата. За да бъде вярата ти твърда като скала, сърцето ти трябва да бъде меко като перце. Бъди готова за необичайното и неочакваното и ще започнат да ти се случват странни неща, надхвърлящи и най-невероятните ти мечти. Първо промени себе си. Искаш ли да промениш начина, по който другите се отнасят към теб? Първо промени начина, по който самият ти се отнасяш към себе си. Не се ли научиш да обичаш искрено, до край, няма как да бъдеш обичан. След като достигнеш този етап обаче,
Бъди признателна за всеки будил, който другите може би ще хвърлят по теб. Това е знак, че скоро ще вървиш по дъжд от рози. Уважението се печели с уважение. Не можеш да виниш другите, че не се отнасят към теб с уважение, при положение, че самата ти не се смяташ достойна за уважение. Отмъсти с доброта. Този свят е като заснежена планина, където кънти ехото на гласа ти. Каквото и да кажеш, и добро, и зло, то ще се върне пак при теб. Затова в случай, че някой ти мисли злото, само ще усложниш положението, ако тръгнеш да злословиш за него. Ще влезеш в омагьосания кръг на мъста. Ето защо 40 дни и 40 нощи говори и мисли за този човек хубави неща. В края на 40-те дни всичко ще бъде различно, защото дълбоко в себе си ти ще бъдеш друг. Улови мига. Миналото е въпрос на тълкуване. Бъдещето е илюзия. Светът не се движи като по права черта през времето и не върви от миналото към бъдещето. Обратното. Времето се движи на безкрайни спирали през и вътре в нас. Вечността не е безкрайно време. Тя е безвремие. Ако искаш да постигнеш вечно просветление, премахни от съзнанието си миналото и бъдещето и живей в настоящия миг. Какво е търпение? Търпението не означава да стискаш зъби и да не правиш нищо. То означава да си достатъчно прозорлив, за да се довериш на крайния резултат от процеса. Какво означава търпението? То означава да гледаш будилите, а да виждаш розата. Да гледаш нощта, а да виждаш зората. Нетърпението означава да си толкова късоглед, че да не виждаш резултата. Който обича Бога, остава търпелив, понеже знае, че се иска време непълната луна да стане пълна. Rejoice in the truth. Постарай се да не се съпротивляваш на промените, които изникват по пътя ни. Вместо това остави живота да живее чрез теб. И не се плаши, че животът ти се преобръща с главата надолу. Откъде знаеш, че онова, с което си свикнал, е по-добро от нещата, които ще дойдат? Вътрешен мир. Животът ни е даден за кратко и този свят не е нищо друго, освен повърхностна имитация на действителността. Само малко дете ще сбърка и ще помисли играчките за истинското нещо. Въпреки това хората или са заслепени от играчките, или без всякакво уважение ги чупят и ги изхвърлят. В този живот стой по-надалеч от всякакви крайности, защото те ще разрушат вътрешното ти равновесие. Защо ставаме на 40? На 40 години получаваш нова задача, нов пропуск за живота. И не се притеснявай, че остаряваш. Няма бръчки и бяла коса, които да са достатъчно силни, за да сломят мощта на числото 40. Липсващата част. Където и да живеем, които и да сме, дълбоко в себе си се чувстваме несъвършени.
Все едно загубили нещо и трябва да си го върнем. Повечето от нас така и не разбират какво е то. А и да разбират, само малцина успяват да тръгнат да го търсят. Всемирът е едно. Всичко и всички са свързани помежду си чрез невидима плетеница от истории. И да го знаем, и да не го знаем, всички водим безмълвен разговор. Не причинявай зло. Проявявай състрадание. И не дей да злословиш зад гърба на другите. Не отправяй дори наглед безобидни нападки. Думите, които излизат от устата ни, не изчезват, а постоянно се трупат в безграничното пространство, за да се върнат при нас, когато му дойде времето. От болката на един ще ни заболи всички. От радостта на един ще се усмихнем всички. Има само един начин да се родиш за нов живот. Да умреш преди смъртта. Коя е правилната посока? Изток, запад, север, юг, все едно е. Накъдето и да си поел, просто се увери, че всяко пътуване е пътуване навътре в теб. Ако пътуваш навътре към себе си, ще обиколиш надлъж и нашир света и ще стигнеш отвъд него.